хората, които в момента са събрани от другата страна и които протестират заради това, че на тях им беше отнето правото да могат да провеждат хомосексуална пропаганда в българските училища и забележете в българските детски градини. Вчера имахме заседания на две комисии в парламента. Комисия по демографската политика, децата и семейството, както и комисия по младежки дейности и спорт. На тези комисии присъстваха 4 организации, които са финансирани от чужбина. Първата организация се оказа Български фонд за жените, която миналата година по собствените признания на организацията е получила 2 милиона и половина лева финансиране от чужбина. Следващите организации, които бяха също финансирани от чужбина, обаче изведнъж се оказаха обзети от колективна амнезия. Никой от тях не можа да каже нито колко пари получават от чужбина, внезапно бяха забравили, нито от коя организация получават от чужбина. Когато направихме справка, се оказа, че в 90% от случаите финансирането идва или от Американското посолство пряко, или от Фондация Америка за България. Това са организациите, които се опитват да направят така, че българското общество да свикне със следните мантри. Няма ненормално и нормално. Всичко е нормално. Хомосексуализмът е нормален. 99 пола са нормални. Всякакви подобни отклонения от нормата са нормални, приемливи, дори похвални. Това нещо обаче беше погребано като идеология с проекта на Възраждане, който стана факт и който днес вече е подписан и който е част от европейската практика. Защо обаче е толкова силна реакцията от страна тези чужди организации, които са превърнали прокарването на джендър идеологията в своя професия, от която се хранят? Защото за първи път в българското законодателство, което е и европейско вече, е прокарано определение за това какво е нетрадиционна сексуална ориентация. Такова нещо до сега в европейската практика липсваше, нямаше. От миналата седмица и от днес вече, след като законът е подписан и влязъл в сила, никой няма право да прокарва пропаганда, която е противоестествена, която нарушава естествените правила на човешкото развитие. Или както каза вчера, една от присъстващите на комисията, лекарка, психоложка, които нарушават законите на биологията, защото биологията е точна наука. И тя казва, че има точно два пола, мъж и жена. Точно всичко така. Останало се лекува. Тъй като, искам много внимателно да ме чуете и да ме разберете, тъй като новината, която се създаде с приемането на този законопроект, стана световна новина. Направихме един анализ. Новините, които са излезли в чужбина за законопроекта на Възраждане, който беше приет, знаете ли колко са? От Северна Америка, през Африка, през Европа, през Азия, до Япония включително. Над 5000 новини. Над 5000 новини! Браво! Но, държа да кажа, че има едно но. Това нещо, очевидно за нашите, огромната част от така наречените национални медии, не е новина. Новина е това, което казват хората от другата страна. Платените от чужбина, чуждите агенти, тези, които получават финансирането си директно, пряко от Американското посолство. Защото вече близо 10 дена се показва само единствено тяхната гледна точка. Вчера на заседанието на комисията имаше 19 организации граждански, които ясно и категорично заявиха. Между другото, нито една от тях няма финансиране, нито от чужбина, нито от България. Абсолютно на доброволни начала на своите членове. Тези организации обаче за нашите така наречени медии не съществуват. Нещо повече. Вчера една от медиите, Нова телевизия, ми каза: не сте ли обезпокоени вие от Възраждане, че никой не ви подкрепя законопроекта, че всички го осъждат. Разбирате ли? Те казват на черното бяло. Те искат да кажат, че ние, нормалните хора, не съществуваме. Че никой не подкрепя нормалното. Напротив, нормалното победи. И днес ние тук сме, защото искаме да кажем ясно и категорично. Няма никога да допуснем не само джендър идеологията, но които и да било други античовешки и антидемократични идеологии да бъдат прокарвани и насаждани. Както в училищата, така и в детските градини, така и в обществото като цяло.
България е нормална държава, България е била нормална държава, България има нормално общество и ние ще бъдем винаги нормални, каквото и да се опитва да направят хората от другата страна на булеварда, които са финансирани от чужбина. Искам да се обърна към вас съседния призив. Уважаеми сънародници, ние победихме. На този ден можем да кажем, че постигнахме историческа победа. Победа, която в момента много други европейски държави искат да осъществят в собствените си страни. Защото в цяла Европа, в целия Европейски съюз в момента организации, граждански, религиозни, консервативни, родителски, каквито още искате, казват, защо и ние не сме като България? Кога за последно България беше добрия пример? Начало, в което ние дадохме добър пример. Показахме, че България може да бъде пример. И то не е лош както до сега, а добър пример, който да се следва. Затова искам да ви помоля, игнорирайте хората от другата страна на булеварда. Те се хранят от вашето внимание. Те не биха съществували, ако нямаше нашето внимание към тях и ако нямаше грантовете от чужбина към тях. Затова обърнете им гръб. Забравете за тях. Те скоро няма да съществуват, защото няма да има какво да правят. Защото ние им отнехме професията, а професията им беше да посягат с нечисти пръсти върху телата и душите на нашите деца. Това те никога вече няма да могат да го правят. Никога! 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 И преди да дам думата на Петър Волгин. Къде е Петър Волгин? Къде остана Петър Волгин? Ето го! Ето го, да. Еми.